Българският шоу-бизнес си е тежка и дълга борба. На музикалната сцена всеки ден се появяват и изчезват нови и нови звезди. Но има и такива, които от години се борят за своето място под прожекторите. Тяхната битка е започнала още като деца и сега ще ви покажем тези от тях, които и до днес продължават да работят и да се доказват с талант и професионализъм. Започваме от зората на модерната българска поп-музика. Още през далечната 1988 година дебютира Влади Ампов графа с песента «Вече 10 години съм на този свят». От тогава вече цели 24 години графа е един от най-добрите изпълнители и композитори в българския музикален свят. В началото на кариерата си със сигурност е получил едно рамо от известните си родители, но след толкова години и толкова много хитови песни нямаме съмнение в неговите лични качества. Следващата изпълнителка започва своето развитие в музиката още на 4 години. На 8 тя вече е първият член на новосформираната детска вокална група Бон Бон. Вече сигурно се сетихте, че говорим за Поли Генова. Най-вероятно и помните, че тя още тогава беше водеща на детско музикално предаване и буквално израснала пред очите на всички нас. Днес Поли е загърбила кариерата си на водеща за сметка на това да помага на бъдещите изпълнители да направят своите първи стъпки в музикалния свят. Още от дете колежка на Поли е и друга популярна днес изпълнителка – Йоанна. Тя също се изявяваше като водеща, но тогава беше с дълга черна коса. Днес Йоанна е страхотна, сексапилна блондинка и прави всичко възможно да докаже, че вече е истинска жена и абсолютен професионалист. От звездите на прожекторите още като тинейджерка е Илилана. Тя се занимава с музика от малка, но също става популярна от телевизионния екран. Въпреки известността, Лилана продължава сериозно своето образование и завършва един от най-престижните университети в Лондон. Ето едно доказателство, че музиката не пречи на науката. Какъв е успехът в училище на Дивна? Не знаем. Но знаем, че на 15 години тя вече е един от най-актуалните бега изпълнители. Да не забравяме, че талантът ти изгря на голямата сцена още докато тя е на 11 години. И той изгря с пълна сила. Пожелаваме на Дивна нищо да не може да я спре по пътя към успеха и към шестиците в училище. Това бяха бега изпълнителите, които знаем още от деца. Те вече са пораснали, но са страхотен пример, че за таланта няма възраст.